И здравейте, пичове! Аз съм Емката БГ Б12, с мен е Ники Вокс. Така, аз съм двойката. Така, влизаме в този сървър. Къде ми е курсора? Така. Искам да кажа, че тук искам да благодаря на хората, които подкрепят този канал. Ники Вокс, вие, които гледате, последователите и всички останали. Много ви благодаря, пичове. Така. Влизаме и ще цъкаме. Така. Също така, през времето, нали, на това клипче, мога да... Ще ви спомена за едни награди, които ще ви харесат. Така. Някой умря вече. Майко. Аха, да. Във вашата база са, давай. Също искам да благодаря на Унитет, че подкрепят моят канал да съществува. Айде. Ага. Ага, да. Не иска да си покажа. Да. Чата, скоро очаквайте клипчета на очаквайте скоро видеа на това. На GTA. Значи как ме убиват само? Гледаме този...
Е! Не бе, мен ме убиха при базата. Ама тебе къде те убиха? От нашия само... При мен само за команд. Опа, и той изгърмя, брат. Не знам, ама знам, че с малко трябва да ги убием, че... Иначе... Тъпно да отида, брат. Тичай. Оп. Да, брат. Майка му, те... А? Не съм справил, за съжаление. Да, човек, кемпът като такова. Да, брат. Чата, това е моментно нещо. Да убием някой, нашият отбор. И двама да са живи от нашия отбор. Защо го казах, бе? Защо го казах? Тъдо съм. Чата, ядосвам се вече. Депресирам се. Мачовете ми се от главата. Дай газ тук. Дай да убием, да ги смажем, да ги убием. Майка им да... Зад барен брат бяха трима. Моля такива неща. Спокойно с нервите, аз съм спокоен с нервите. Как може, бе? Трима да ми дойдат, брат, отзаде. Разбирам за двама, ама трима, брат. Да, брат, да, кемпи, брат, кемпи. Давай, бих ли. Да! Почвам да се върсвам на тази сега. Добре. Дай му раз. Не, брат! Как трима, бе, брат? Как трима, бе? Как трима ще ми дойдат, бе, брат? Как трима ще ми дойдат, бе? Как трима ще ми дойдат, бе, брат?
Реален ли си? Как тръгна ще ми дойде, бе, човек? Ще ми дойдете трима, брат. Елате, ако искате 15, брат. Да, кемпете, бе. Я. Как му било, бе? Как по стената, бе? Ай, как така, бе, брат, бе? Как така, бе? Песна, бе, брат. Това ми писна, бе. Айде, ще кепи ми аз като кемпите вие, бе. Айде, бе. Къде сте, бе? Къде сте, бе? Да, бе, да. Е така. Айде, бе, кучета! Защо, бе? Как, бе, човек? Как, бе, брат? Как не мога да разбера? Как не мога да разбера, бе, брат? Как, бе, брат? Как? Айде, дай му раз. Бах ти трашавата игра, човек. Аз повече в целия живот си няма да играя, бе, мамо стара. Ела, бе, кучета долни, бе. Елате, бе. Къде си, бе? Къде си ми застанал там, бе? Какво ми кемпиш, бе? Какво ми кемпиш, бе? Мойка. Аха, да, бе, човек. Да, бе. Още една играчата и приключваме с днешният клип. Един остана чата. Един остана, ще го убием ли? Ще го убием ли? Yes, бе, Джони. Айде, ус. Ето само да си взема. Кола за всеки случай. Айде да ги бием за последен път и да казваме чао на клипа.